България нема вече. България е само наив. Нито управа, нито медицина, нито просвета, нищо. Гола вода. Как да остана в тая държава, където общо приете е физическата саморазправа, където мутрите са на власт, макар и мозък да нямат, където курвите за линия веднага крака отварят, където другите за тебе пет пари не дават, куките амфетамино зависими с аска те залавят, на всичкото отгоре баци по него годинка ти дават, при положение че ти самите ти го продават. Хората заминават, промяната е в нашите ръце, но те не го осъзнават. Предпочитам заеми да бягат към терминалът, с огромно желание газа си на чужденци продават, най-милото си оставят на произвола на съдбата. Тук и съдбата гюбеци мята като 70% от децата, хранещи се с чалга, просто защото има много време до заплата. Какво ми остава в тая държава, освен да остана, ходейки по жарава, живота си в ръце да хвана, ходи ми се на море, ебал съм ти океана, промяната е вътре в мен, точно за това оставам. Какво ми остава в тая държава, освен да остана, ходейки по жарава, живота си в ръце да хвана, ходи ми се на море, ебал съм ти океана, промяната е вътре в мен, точно за това оставам. Оставам в държава, където клетвата Хипократова не важи, ако парата ти я няма, където образованието е бездънна яма, не ти дават знания, 8-часова работна смяна. Тук никой не ти казва, че човек се става извън класната стая, за бъдещето никой не ти предупреждава. И да знаеш, че е мираж, ако видиш някой ръка да ти подава. Напук на всичко това оставам, да правя рап, изкуство да дарявам, макар и да не искам за хляб масури да продавам. Някак си отново се примирявам, време си давам да поразмишлявам и след хиляди часове мисли заявявам, че и аз тук оставам. Какво ми остава в тая държава, освен да остана, ходейки по жарава, живота си в ръце да хвана, ходи ми се на море, ебал съм ти океана, промяната е вътре в мен, точно за това оставам. Какво ми остава в тая държава, освен да остана, ходейки по жарава, живота си в ръце да хвана, ходи ми се на море, ебал съм ти океана, промяната е вътре в мен, точно за това оставам. Какво ни остана, освен да се съберем, да чупи лавки, обществени сгради, в устите с лозунг искаме да ядем, искаме да ядем. Ма не е само това, мен не дей навръщане от стачката, да хвърляш буклука си на земята, звучно изплювайки храчката от устата, посягайки към пиячката, за теб златна. Спри да друсваш на детската площадка и не дей да буцваш тъпата 12-годишна дъщеря на кварталната продавачка. Най-трудно е срещу себе си да се вдигнеш на стачка. Заеби тия комунистически основи, преобразувани в демократични окови, роби вербувани в градацията на деградацията. Стига сте се престрували, че не е в нас промяната. Първо се събудете, заедно станете и чак тогава за промяна ми говорете. Какво ми остава в тая държава, освен да остана, ходейки по жарава, живота си в ръце да хвана, ходи ми се на море, ебал съм ти океана, промяната е вътре в мен, точно за това оставам. Какво ми остава в тая държава, освен да остана, ходейки по жарава, живота си в ръце да хвана, ходи ми се на море, ебал съм ти океана, промяната е вътре в мен, точно за това оставам.